Габче, здравей! Как си? Здрасти, Тишо, много добре съм. Искам да направим някаква промяна. Харесвам си снимки дори от Pinterest. Мога да ти покажа. Добре, дай да видим какво си харесала. Нещо е такова. Нещо модерно, актуално. Доверявам ти се. Добре. Габче, добре, съгласен съм с теб. Това наистина е в модните тенденции. Мога да ти предложа също една бърза хидратираща терапия за повече блясък на новия бранд Lightsco. Добре, чудесно. Габче, готова ли си да отрежем косата? Готова съм, да. И освен дължината, тук където ми е най-гъста косата е много късо. Някакси трябва да го прелеем и лек бретон да има отпред. Едно хубаво оформяне искам. Добре. Като на снимките. Да, точно така. Аз може така да си ходя, много ми харесва. Дължината не разбра докъде е. Да не преклено късо. Добре. Габче, харесваш ли се? Да, много е готино. Малко е късичка, май. Не, супер е така. Надмина ли очакванията ти от Pinterest? Еми да, нали съм в Чинопа.